Здравейте! Днес заедно с Ема ще ви покажем как приготвяме скалички. Десертът е много бърз и лесен, затова ще се радваме да останете с нас. А ако все още не сте го направили... Добре. Ако все още не сте го направили, абонирайте се за канала, за да не изпускате всички вкусни рецепти, които предстоят. Да започваме с рецептата. За рецептата ще ми трябва 240 грама обикновени бисквити, 100 грама орехи, 2 супени лъжици пудра захар, 3 супени лъжици какао и 120 грама масло. За заливане на скаличките отгоре ще използвам шоколад и сметана, но ще ви кажа какво количество, след като стигна до тях. Първо ще направя сместа, за да мога да оформя скаличките и да ги сложа в хладилника, защото те трябва да са леко охладени. Уреда, който ще използвам, е блендер. Ако нямате блендер, може да натрошите бисквитите и на ръка или пък да ги сложите в някаква хавлия и да минете отгоре с точилката. Аз ще ги натроша в блендера, тъй като ще стане по-бързо. Искам да ги натруша в блендера. Добре. Но искам една бисквитка за мене. Добре, мам. Аз ще слагам. И така, ги чупим малко и ги слагаме. Къде да се оставя бисквитката? Ми остави се тук в чинията, после няма да я слагаме. Добре. Може да използвате и чайни бисквити или пък маслени. Трябва да са по-крехки бисквитките. Моите, въпреки че са обикновени, са доста крехки. Затова използвам тях. Може да използвате и какаови. Ако нямате бисквитки, сладкиша може да се направи и с кекс. Натрошете кекса да стане на трохи и ще се получат пак много хубави скалички. Сложих половината количество бисквити, сега ще ги сменя, тъй като купата на блендера ми не е толкова голяма, а за да се сменят бисквитите добре, не трябва да слагам прекалено много количество, затова ще ги сменя на 2 пъти. Бисквитите са готови. Ето вижте как се получава. Те не трябва да са много ситно смелени, много финно. Трябва да има мънички парченца. Изсипвам и останалите. И в блендера ще сложа орехите. Ето тук може да сложиш орехите, мамо. Орехите също са готови. Изсипвам ги при бисквитите. Ето вижте колко едро смлени трябва да са орехите. Разбърквам добре орехите с бисквитите. Сега ще пресея какаото и пудрата захар. Добре е да ги пресеете, защото има бучици. Аз ще го изцепя. Добре, мамо. Цялото. Добре. Като количество в грамове, около 20 грама ми е пудрата захар, 30 грама какао. Браво, мамо! Отново разбърквам. Това ме разбърква. Леко, мамо, по-леко. Хубаво ли мириш? Да. Може да добавите есенция ванилия, една чайна лъжичка и също така може да добавите ром. Отново 1-2 чайни лъжички. Няма нищо. Накрая прибавяме маслото. То ми е с тайна температура. Ако го извадите директно от хладилника, може да го сложите на котлона, малко да се разтопи. И започваме да разбъркваме. Ще разбъркам с ръка, защото ще стане много по-бързо.
Тъй като сместа е още много ронлива, започвам да добавям прясно мляко. Ще добавям с лъжици, за да мога да ви кажа точно колко съм сложила. Трябва да се получи смес, да може да се оформи с ръце. Като тесто трябва да стане лепкаво. Затова слагам по малко прясно мляко и продължавам да разбърквам. Сместа започва да се получава. Тя трябва да стане ето така лепкава и да може да се оформи на топчица. Добавих около 9 супени лъжици прясно мляко. Сега започвам да оформям скаличките. Тук съм си отделила една табла. Отгоре съм сложила хартия за печене. Взимам от сместа и оформям скаличката. Първо я правя на топка. После леко издължавам. И сега на хартията за печене започвам да оформям. Притискам от всички страни. Ето вижте с каква големина е топчицата. Може по-малки, по-големи да ги направите. Ето така притискам. Издължаваме малко, защото ми е по-лесно след това върху хартията да я оформя. Притискам надолу. Горният край го издължавам. Ето вижте как се получава. Когато оформяте топчицата, притискайте я хубаво, за да излезе въздуха, да стане по-стегната, да не се разпадне. Готова съм, оформих ги, излязоха 7 броя. Височината им е горе-долу 7 см, а в основата в диаметър са около 4 см. Може би 8 шаха да излезат, но хапнахме от сместа. Сега ще ги сложа в хладилника и през това време ще направя глазурата, с която ще ги залея. В една тенджерка съм сложила вода, горе-долу 2 пръста от дъното. Слагам една купа. Важно е водата да не допира дъното на купата, тъй като шоколада може да загори. Ще използвам 100 грама кувертюрен шоколад и 50 мл течна сметана. Може да използвате и друг шоколад. Сметаната я доливам, тъй като кувертюрният шоколад след като изстине стяга много. Сметаната не позволява на кувертюрния шоколад да стяга толкова много. И по този начин глазурата ще стане по-мека. Ако искате да стане малко по-бързо, може да нарежете шоколада. Вижте как шоколада започва да се разтопява. Още малко и е готово. Става много бързо. Готова е. Ето вижте как се получава. Ще оставя глазурата да се охлади леко и след това ще залея скаличките. Глазурата е готова, започвам да заливам скаличките. Отделила съм си и кокосови стърготини, тъй като след като ги залея ще поръся отгоре с кокосови стърготини. Скаличките са готови, вижте колко интересни се получават. Сега ще ги върна отново в хладилника, за да може да стегне шоколада. Благодаря ви, че останахте с мен до края на видеото. Надявам се рецептата да ви е харесала. Ако е така, ще се радвам да ме подкрепите, като харесате, коментирате и споделите видеото с приятели. Абонирайте се за канала, ако не сте го направили. Натиснете и камбанката, за да ви излизат известия, когато кача ново видео. Чао и до скоро!
За рецептата ще ми трябва 240. След малко, след като оформя... Какво правиш? Ако нямате бисквити, сладкиша може да се направи и с останал кекс. Откъде е останал? Ами не е много голяма, а пък искам да се смеят. Може нека аз моля. Добре. Аз. Чакай, по-леко. Е така. Аз ще го изсипя. Не, той не се изсипва. Тогава аз. Вкусно ли? Това дали беше добре?